Здравейте! Днес сме във Варна, както знаете вече, заедно с Диди и ще ви покажа един грим върху собственичката на пиано бар Джаки. Реших да направя нещо малко по-различно този път, тъй като обикновено ви показвам гримове върху самата себе си. Сега реших да ви покажа грим върху друг човек, просто за да се отблагодаря на Джаки, тъй като тя ни прие в дома си и в пиано бара и тук се чувстваме като у дома си всъщност. Затова, за да благодаря на нея, исках да й направя грим и решихме съвсем спонтанно с Диди да го снимаме. Много му благодаря, че ми помага в момента, за да снимаме това видео. Така че сега ще ви покажа как правя малко по-тъмен и вечерен грим върху нея, който би отивал както за бал, така и за съвсем различни поводи, за коктейли, вечери и всякакви неща, които искате да направите. Така че това е от мен. Продължавайте да гледате, за да видите грима. Така, първо започваме с един цвят кафяво, който ще нанесем върху клепача, за да ни е по-лесно после нанасянето на останалите цветове, тъй като ще направим малко по-тъмен грим. Сложим светъл цвят отдолу под веждата, с който да прелеем кафявото, което сложихме току-що. Сега взимаме черно и го нанасяме в края на окото, като ще се опитаме да постигнем ефекта на котешкото око. Преливаме черното тук отгоре с четката, както сме нанесли кафявото. Като все още се опитваме да запазим формата на котешкото око, която да е леко издължена настрани, за да създаде илюзия за по-големи очи. Така, тъй като Джаки има кафеви очи, тях най-добре можем да подчертаем или с тюркоазено, или с синьо, тъй като това кара цвета на кафевите очи да изглежда лешников и много по-красив. Така че ще вземем малко от тюркоазеното и ще го нанесем лекичко в свивката на окото. Така че това да накара очите да изглеждат по-красиви. На кафеви очи можете да използвате спокойно тъмно-синьо тюркоазено, тъй като изглежда много добре. Ако не искате да е цялото око такова, можете да го поставите така като акцент, само в свивката на окото или само отдолу под окото. А сега ще сложим още малко черно, както и тук леко в свивката на окото, за да затъмним тюркоазеното, което сложихме. Трябва да сложите черното някъде до средата на окото, тъй като във вътрешната част искаме да е по-светло, поради простата причина, че очите на Джаки са малко по-малки и няма нужда да правим очите съвсем малки, като нанасяме черно върху целия клепач, тъй като това ще ги затвори. С четката, с която нанесахме светлия цвят, преливаме в момента тюркоазеното, което е отгоре в свивката на окото. Сега ще нанесем черното и под окото. Тай нагоре. Погледни нагоре. С черното ще сложим още малко. Реших да го затворя отдолу под окото, тъй като ще сложим очна линия отгоре, но ще минем съвсем близко под клепача отдолу. Така че просто да изглежда опушено. Ако имате малки очи като Джаки, никога не слагайте черен молив вътре, тъй като това ги затваря още повече. Сега ще сложим очна линия отгоре, като ще се опитаме възможно, тук където е светлата част, която сме нанесли на клепача, да е възможно най-тънка и може да си позволим вече да става по-дебела към края, тъй като отново не искаме да затваряме окото.
сега ще сложим изкуствени мигли. Ето такова лепило използвам аз на Duo. Това според мен е най-хубавото лепило за мигли на българския пазар в момента. Нанасяме го върху основата на миглите. След като нанесете лепилото, трябва да изчакате да изсъхне няколко секунди. И сега залепяме миглите в основата на окото, възможно най-близо до естествените мигли. Сега нанасяме спирала, за да могат нейните и изкуствените мигли да се слеят. Ако миглите ви са прави, трябва да ги извиете преди това, защото иначе ще изглеждате все едно, че имате два реда мигли. Нейните са естествено извити, нямаше нужда да ги извивам и да нанасям спирала преди това. Затова направо нанасяме спирала, сега за да слеем миглите. И сега нанасяме и съвсем лекичко на долните мигли. Сега ще нанесем един блестящ пигмент върху окото, затвори, който още повече ще отвори очите и ще ги направи блестящи. Само тук в началото на окото, където нанесахме по-рано светлите сенки. Така ще направим Джаки съвсем да заблести. Я отвори. И можете да го сложите тук в ъгълчето на окото и леко отдолу, за да отвори още повече окото. Ако не харесвате лъскаво, можете да си сложите матови светли сенки. Тъй като косата на Джаки е черна, не ви препоръчвам на нито един от вас да си правите веждите изцяло черни. Ако имате черна коса, смесете черно и кафяво от необикновени сенки и така ги подчертайте, тъй като изглежда по-естествено върху лицето. Тъй като имаме студен цвят на очите, ще изберем и малко по-студен цвят за скулите. Ще нанеса съвсем лек розов руж. Няма нужда да се освестняваме много. Сега ще нанесем едно много приятно гланцче, което е нещо между розово и прасковено. Тъй като имаме силен грим на очите и аз предпочитам да не слагам и на устните нещо много фрапиращо, тъй като ще отнеме погледа от очите, които са важни в случая. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало видеото, надявам се да ви е харесал грима, който ви показах в това видео. И не забравяйте да се абонирате за мен в YouTube, където в описанието ще можете да видите всички продукти, които съм използвала в това видео. Както и тук в VBox, харесайте страницата ми в Facebook и разбира се, харесайте или посетете, ако сте във Варна, Пиано бар Джаки. И не забравяйте, че сте по-красиви отколкото мислите, по-талантливи отколкото предполагате и по-обичани отколкото можете да си представите. Това беше от нас. Чао, чао!